Съдбоносната надпревара Дейвид Уилкерсън, 15 януари 1982 година Нека тичаме на предлежащото пред нас поприще Еврей 12.1 Самата дума надпревара предполага състезание. Божите хора са определени на бегачи на дълги разстояния, състезаващи се за награда. Наградата е славно откровение за знанието на Исус Христос. Но ние покваряваме това състезание на път за вечността и подменяме наградата с по-нищожна и плъска. Надпреварата е много оспорвана, но тя вече е между Божиите хора, надпреварващи се един с друг. И наградата вече е успех, просперитет, ръкопляскания и признание. Христос е станал просто спонсор, след като всички състезатели твърдят, че се състезават в Неговото име. Голям брой от състезателите носят фонелки «Аз съм номер едно». Други са по-смели, казвайки «Аз отказвам да загубя». Надпреварата е станала съдбоносна. А беше време, когато състезанието не беше на бързите, нито на успелите или алчните, а по-скоро на смирените и слабите. Надпреварата по едно време минаваше през преследвания, лишения, разграбване на собствеността, трудности и мъченичество. Някои от състезателите носеха само кози кожи, някои бяха измъчвани, някои разсичани на две, други бити и ранявани. Те бяха спрени по средата на надпреварата и бяха изгорени на клада, други бяха хвърлени в затвори и мръсни тъмници. На някои им избодаха очите, а други бяха заставени да гледат как измъчват децата им. И защо, кажете ми, всички тези изтощени бегачи минаха през такава мъка и страдание? Защо не отпаднаха? Просто защото за тях наградата означаваше всичко. Те искаха нищо друго, освен Христос. Те, както и Павел, читаха нещата от този свят за измет. Не обичаха живота си, а Христос. Бяха чужденци тук, на земята, бягащи с цялата сила и мощ към града, чийто строител и архитект е Бог. Биха ви си смели, ако се опитахте да подмените наградата с плоцка, биха изкрещели, Вземете целия свят, но ми оставете, Исус. Сравнете този вид на превара с онова, което виждаме да става в Божия дом днес. Вчера ми казаха, че един добре известен евангелист е обидил друг телевизионен евангелизатор, защото предложил на телевизията повече пари, за да бъде излъчен в най-гледаното време той надцакал наградата. Друг се е похвалял, че ще отиде в още телевизии, за да бъде излучен повече от който и да е друг евангелизатор в наши дни. Пастори и евангелизатори се състезават кой да построи най-голямата, най-неповторимата църква и щаб-квартира. Един приятел ми довери съвсем сериозно. Пастор Еди Койси строи църква върху 36 000 квадратни метра. Така че накарах архитекта ни да преправи плана и да го разшири до 37 000 квадратни метра. Искам църквата ми да е построена на най-голямата площ от всички в моя щат. Ами, какво да кажем за множествата християни днес, завладени от надпреварата за материални неща? Вече искат по две от всичко. По още едно от всичко, което притежават. Почти се опитваме да се състезаваме като за чак пот. Скъпи мои Божи деца, това състезание не е някакъв вид вечна томбола. Не е надпревара за просперитет, здрави и успех. Ако вярата ни е награждавана с по-малка награда от Велика и Призив на Христос, не си заслужава да се състезаваме. Единственият, който ще печели наградата, е това Божие дете, което не иска да притобие нищо друго, а Исус. Той това, което изхвърля нещата от този свят в подножието на кръста, считайки ги за измет, за да може да спечели славната радост и мир на Спасителя. Начинът да бъдем абсолютно щастливи тук на Земята е като се откажем от съдбоносната надпревара на човешкото съревнование. Ако християнинът може да се откаже от всички съревнования за светски неща, ако може да се разграничи от лудата над привара, в която всички днес участват, той би открил какво означава да си напълно доволен. Християнинът, който отпадне от плътката над превара, може да каже на останалите участници «Разделете си наградите, запасете си ги до една, аз напускам състезанието». Може да каже на някого «Ти задръж амбицията», на друг може да каже «Ти приеми ръкоплясканията», на трети «Ти вземи всичките пари и материализъм», може да остави всички да се състезават един с друг за техните светски награди и може да започне собствена самотна надпревара, различна надпревара, надпревара само за една награда – славата на Бог в Исус Христос. Но днес е почти невъзможно да накараш християните да се откажат от съдбоносната надпревара, да им отрежеш краката. Толкова много се състезават в тази съдбоносна надпревара, толкова малко в надпреварата на вечните стоености. Исторически, само нези, които са се научили да се отричат от света и всичко, което е в него, са открили истинското щастие. Един велик богослов е казал Никога не разбрах какво означава да си щастлив, докато не спрях да се боря да бъда велик. Само ако можехме да спрем да се борим със светските амбиции и пожелаем да станем нищо, бихме могли да пробием в нов свят от мир и радост. Молещият се пейсън Доктор Едвард Пейсън, познат на мнозина като молещият се Пейсън, бил пастор в Портланд преди 175 години. През 1806, само няколко години след декларацията на независимостта, Америка била опустошена от жестока депресия. Това бил най-черният период след независимостта и доктор Пейсън, живо описал трагедията на неговия регион. Той написал: Бизнесът е в застой, много затварят. Хиляди моряци и други граждани са уволнени и мезестващи. Страх ме е за бедната ми страна. Страхувам се, че нашите грехове спомогнаха да ни връхлети съда. Ако избегнем гражданската война, би било добре. Некои от нашите чудесни, млади вярващи, загубиха всичко и домовете им са изпразнани, но ми е радостно на сърцето да ги видя весели и спокойни сред всичко това. Други, които не познават Бог, са изгубили разсъдъка си. Непрекъснато се притесняват и изглежда умират от сърце. Доктор Пейсън и посветената му църква преживели разграбването на емоти им. Самият той е живял в оскърица през това време. На 28 декември 1807 в писмо до майка си той написал Ситуацията се вълшава. Огромен брой богати търговци сега живеят в мизерия. Бизнесът се вълшава всеки ден, така че сме застрашени от световен банкрут. Приютът за бедни вече е пълен, а има още стотици нуждаещи се. Мнози, на които са отгледани в охолство, в момента зависят от други хора за прехраната си. Ако тежките времена продължат, 90 от хората ще се разпръснат по 4-те краища на света. Имам само колкото да си платя храната. Може би, майко, ти ще се наскръбиш за мен и ще кажеш, бедни Едуард. Но ти никога не си имала по-добра причина да се радваш за мен и да извикаш богатият Едуард, отколкото в момента. Благословен да бъде Бог, че верата ми не стои на такива клатещи се основи, които се клатят при тези сътресения. Бог ме държи спокоен, смирен и дори щастлив при всичките тези проблеми. Нямам предвид, че не изпитвам Бога. Изпитвам. Всичките ми земни надежди са унищожени приятелите ми са пред изхвърляне на улицата и много от тях ще гладуват. При тези обстоятелства е невъзможно да не изпитвам Бога. Преди си мислех, че знам, че този свят е несигурен и радостите му са само миг, но тези трудни времена ме научиха да се откажа от творението и да преследвам Божите неща. Молитвата ми е, че ако Бог има някакви земни благословения и складирани за мен, би го помолил вместо това да ми даде благодата си или да ги размени за духовен просперитет. Едуард Пейсън и неговата група вярващи напуснали съдбоносната надпревара. Могли радостно да гледат разграбването на целия си имот, защото те бяха на този свят, но не от него. Светът не беше достоен за тях. Ако можехме да прекараме 5 минути на небето или в Ада, бихме тичали в друго състезание. Ако можехме да прекараме само няколко минути в небето, никога повече не бихме се състезавали в пуска надпревара. Ако можехме да преживеем кратка разходка зад портите на града на Бог, да пием в мира красотата на небесния блясък, да чуем великия хор на ангелите и серафимите, пеще, славата на Господ, да се видим с патриарсите, мъжениците, апостолите, онези облечени в бели дрехи, които дойдоха от голямата скръп, още веднъж да видим починалите си скъпи хора и да чуем очарователните им истории за това какво е вечното блаженство, да седнем покрай кристалните води, да почувстваме блясъка на Божията свята светлина, да се удивим на бляскавите цветове, съвършените дървета, непознатите за човешкото око цветя и растения и най-вече да хвърлим поглед, само един, на лицето на възкръсналото Божие Агне, да почувстваме славата и топлината и чувството на сигурност, сиещо от присъствието му. И най-накрая да видим този, който беше отначало нашият свят, свят, всемогъщ Бог. Били се върнал отново на тази земя и били се захванал с съдобностната надпревара? Никога. Ти и аз бихме живели само за Господ, отвърляйки света и всичките му удоволствия и пътски неща. Бихме бягали в Неговото съсезание. Никога повече не бихме отпадали от вярат, охладнявали или служили на Бог неохотно. Ако можехме да прекараме макар и няколко минути в ада, никога не бихме били същите. Да те хвърлят в черната пеше от огън и вечен мрак. Изведнъж да те хвърлят в демоничен свят от безбожие, проклятие, омраза, поход и корупция. Да чуеш стоновете на прокланатите за вечността, да видиш ужас с им с зъби, да си рамо до рамо с грешниците, изнасилвачите, убийците, диктаторите и тираните, тези, които разпънаха Господ Исус, да слушаш безкрайните звуци на безнадежността, безполезните молитви на осъдените, заканващи се на Бога на справедливостта, проклинайки дене, в който са се родили, да почувстваш какво е да си изгубен, отрязан от Бог и истината, и любовта, и мера, и всяка отеха. Да видиш такива невероятни гледки и сцени, надминаващи всичките земни зверства и най-лошото, да си изправиш лице с лице в този кървав адски касапин, самият сатана. Да чувстваш да се смях, когато бащата на всяка лъжа те сграбчи за кръвото и изтръгне от теб признанието, че той е господар на всичко. Да излезеш извън портите на ада с плача на осъдените за вечността звънтящ в ушите ти. Гласовете на безбожниците от всички времена, вижте в техният жалък плач. Изгубени сме. Изгубени. Завинаги изгубени. Приковани в мрак и вечни мъчения. Как би се завърнал на земята от краткото си посещение в Ада, и били бил отново същия? Били продължил да пренебрегваш Божието Слово, домът му, любовта му. Били продължил егоистичните си цели да събираш злато и сребро и да се моли за още повече. Не мисля. Не. Ти и аз бихме живели всеки час, като че е последния. О, как само бихме се молили и работили и учили и продавали вместо да купуваме, и постили, и свидетелствали и помагали на бедните, и непрестанно очакващи Божието завръщане. Казвах на събранията. Не излизайте напред, за да се спасите само, защото се страхувате от ада. Но и е с проста вяра. Но не бях прав. Въобще не бях прав. Апостолът каза. И тъй, като съзнаваме, що е страхът от Господа, убеждаваме човеците. 2 Коринтини 5.11 Има божествен страх, който води до покаяние. Наистина, ада беше приготвен за дявола и ангелите му. Истина е също така, че християните са спасени чрез незаслужена благодат и че вярата в Христос е сигурността на вярващия. Също така, християните не трябва да се съмняват в спасителната и опазваща сила на Христос. Но съществува един огромен проблем пасивна вяра, кратковременна, която идва и си отива, повлясва по време на емоционални сривове и възходи. Този вид вяра няма да спаси душата. Само спасителната вяра, родена от дълбоко разкаяние от греха, от сърце, което се е отрекло от всеки грях и неправда. От сърце, което е напълно и ежедневно отдадено на Господството на Христос. Само тази вяра гарантира благодат. С Божията благодат, веднъж за винаги съм отпаднал от съдбоносната надпревара на плътските изведски влечения. Напуснах състезанието. Повече няма да тичам в мотивирани от плътта егоистични човек и угоднически състезания. Искам да направя повече, отколкото просто умствено да се превързвам към нещата. Къщи, коли, земи, собственост. Искам силата и благодата да обоздаят апетита ми. Да оставя цялата измет, да продам това, от което не се нуждая и да спра да купувам и да строя. И да искам ненужни неща и да фокусирам погледа си върху Христос до такава степен, че нещата от този свят да загубят сила над мен и материализма повече да не ми е господар. Възлюбени, ако това послание не ви се харесва, ако ви ядосва или обижда дори най-малко, може би трябва да направите това, което аз направих наскоро. Затворете се с Бог ден след ден и помолете Святия Дух да освети душата ви със Святия Божий прожектор. Бъдете напълно честни с Бог. Помолете Го да ви покаже греха у вас. Огладнете за Бог и бъдете обвинени от Святия Дух. Като мен, скоро ще откриете колко много време губите, колко много глупова похото и желания ви усъкътяват и ще паднете на лице пред този свят Бог и ще изповядате студенината и празнотата в сърцата си. И ако да правите това с честно сърце, ще започнете да благодарите на Бог за това, че е разбъркал съвестта ви и че ви е накарал да тичате в друго състезание. Ще благодарите на Бог за послание като това. Божи и свети, Божията тръба скоро ще изфери. Нашият Господ идва в облац и слава, за да вземе невястата си. Невяста без петно или пръчка. Невяста изчистена от алчност, гордост и светски амбиции. Ще прекараме ли последните си часове на земята, слагайки пари в чували с дубки на тях? Не, благодаря. Аз само минавам. Не желая да пускам корен. Благодаря на Бог за добрите неща, които ми е дал. Семейството ми, хубава къща, модерна кола. Но аз ежедневно приготвям сърцето си да се отдалечава от всичко това, за да бъде прегърнато от ръцете на Спасителя. Не желая да бъда фанатик, нито пък да правя обед за бедност или пък да занимарявам семейството си и бъдещето им. Просто искам да съм свободен от всякаква алчност. Искаш ли да спреш да тичаш и да престанеш да биеш въздуха на празно? Тогава напусни съдбоносната надпревара. Търси с лицето си и сърцето си Бог, както никога досега. Идват промени за теб, за мен. Готов ли си? Молитвата ми е, че ако Бог има някакви земни благословения, складирани за мен, би го помолил вместо това да ми даде благодата си или да ги размени за духовен проспиритет, казва Едуард Пейсън. Втора част. Как да разпознаем важливите учения и грешките? Урих Цвингли, великият швейцарски реформатор, ни остави някои много добри съвети за това как да съдим доктрини и учения. Въпреки че е написано преди 450 години, неговите съвети са ужасно необходими днес. Включвам това послание защото чувствам че всеки вярващ днес трябва изцяло да подлага на тест учението и проповедите на всички евангелизатори и учители. Имам сигурно Божие слово, което да ни предпази от всички грешки и възливучени. Няма да се отклоним, само ако търсим ума на духа. Ако ли не, ако прибавим нашите енергии, за да намалим библейското потвърждение на собственото си мнение, въпреки че са само прах и пепел, винаги ще бъдем в грешка. Волята на Бог е само Той да е учителя. Трябва да бъдем научени от Него, а не от хората. Не е наша работа да съдим Библията и Божествената истина, но нека оставим Бог да си свърши работата в и чрез Словото Си, защото това е нещо, което можем да научим само от Бог. Библията излезе от Бог, а не от хората. Как тогава хората могат да бъдат съди? Вижте второ Петрово едно. Може да ме попитате кой ми каза, че той е Божествено осветлен. Бог, който осветлява учителя, ще ти помогне да разбереш дали онова, което Той казва, идва от Бог или не. Може да кажеш, това не е мое преживяване, но ако е така, внимавай да не би да се намираш при онеси, които имат уши да чуват, но не чуват, както Христос ни показа в Исае. Божието Слово учи собствената си истина, да не сме посмели да оформяме Божественото. Кой ви е открил Божия ум, че прогласявате неща, които самият Бог не е казвал, и които казвате, че сте получили от Бог, а лъжите? Вие дори ще се опитате да учите Бог и да го накарате да приеме собствените ви възгледи. Ако трябва да сърите някой предмет, трябва да мислите така. Преди да кажете нещо или да чуе човешко получение, първо трябва да се посъветвам с Божия дух. Псалм 85. Ще слушам какво говори Господ Бог. След това почтително ще помолите Бог за неговата благодат да ви даде неговият ум и дух, така че да не си на твоето мнение, а на неговото. Твърдо вярвай, че той ще те даде пълно разбиране, защото цялата мъдрост е Божия, който щедро дава на унези, които вярват. Тогава отиди приписаното слово в Евангелието, без да вярваш нещо противоположно на писаното слово. Божиите доктрини никога не са по-ясни, отколкото когато са открити от самия Бог и чрез Божиите думи. Хората се опитват да изкривят и да насилят писанието, според собствената си глупост. Забравете собственото си мнение, когато искате да прочетете какво казват писанията. Познавам някои, които казват, че са търсили в Библията и са намерили стикове, които потвърждават тяхното мнение. Ле-ле-ле-ле. Дойдохме до рака в сърцето на всички човешки методи. И това е той. Хората искат да намерят само подкрепа на собствената си гледна точка в Библията, и така те вземат определена гледна точка и напасват целият текст към тази гледна точка. Няма значение колко изкуствено е това и по този начин хората изкривяват писанието и го карат да звучи по начина, по който на тях им се иска. Лъжеучителите ни казват, не всичко ни се казва в Евангелията има много добри неща, за които никога дори не се получава в Евангелието. Така че те взимат стихове извън контекста и ги изкривяват според собственото си мнение. Те са отдадени толкова много на собственото си човешко разбиране, че са абсолютно сигурни, че не може да има друго. Когато бях по-млад, аз се отдавах твърде много на човешки получения. Преди 7-8 години реших да се посветя изцяло на Библията. Стигнах до точката, където воден от Словото и Божия Дух, аз видях необходимостта да оставя всички тези неща и да науча Божията доктрина направо от собственото му слово. Тогава започнах да моля Бог за просветление и картината стана далеч по-ясна, въпреки че не четях нищо друго, освен че понякога изучавах коментари върху словото и някои обяснения. Моето немощно разбиране никога не би могло да ме доведе до тази точка. Заключение Цвингли не беше срещу получаването на Библията. Той вярваше, както вярвам и аз, че Бог постави учители в църквата. Но той набляга на това, че не трябва да се вярва на нищо, докато Божият дух не ни го открие след много молитва и търсене в писанието. Той също така вярва, че най-нищожните от всички християни, дори необразованите, имат право да поставят под въпрос цялото учение, докато не е доказано чрез Словото и Божия дух. Той посочва 1 Коринтини 14, като доказателство, че необразованите християни могат да се молят и да получават прозрения за истината, които биха посрамили дори най-учените лъжеучители. И така, молете се за разбиране. Изпитвайте всичко, което чуете, през молитва и чрез писаното слово. Не приемайте никой човешко самохвалство, че някой си има специално откровение отвъд това, което получиха апостолите. Но най-вече, молете се за тези, които мислите, че грешат и никога не спорете с тях. Лъжеучителите си имат предназначение и то е да ни накарат да пожелаем да знаем истината толкова много. Че е старателно да разровим писанията, докато не научим истината лично от Бог. А колкото до вас, помазанието, което приехте от Него, остава във вас и нямате нужда да ви учи някой. Затова, както Неговото помазание ви учи за всичко и е истинско, а не лъжливо, пребъдвайте в Него. 1 Йоан 2:27.